Здравейте, скъпи приятели! С вас е Стояна, къде ми е щастлив живот и днес един много интересен лайф на тема как да се научим да бъдем щастливи и как да започнем да изпитваме радост. Днес бях на гости на Снежана в уникалното предаване в телевизия България 24. Утре ще ви пуснем линк за хитове в мрежата. И мене ме поканиха точно за хитове в мрежата, защото имаме възможно най-много последователи в България и защото знаете, че аз съм наградена за най-влиятелен лидер в социалните мрежи. И утре ще ви пуснем линк от това предаване. Преди няколко дена бях на Деси от BTV на гости, така че скоро очаквайте изключително много така телевизионни мои участия. Непрекъснато ме канят и една от основните теми винаги е как да бъдем щастливи. Здравейте на всички, бъдете активни, задавайте въпроси, защото днес ще отговаряме на темата как аз да бъда щастлив и да започна да се радвам на живота. Да направя анонс, че утре започва феноменалното уникално обучение Основи на констелациите, най-продавания курс в България за духовни и енергийни практики. Всеки, който иска да бъде сертифициран практик, да работи и да изкарва пари и да помага на хората, може да се запише. Това обучение ще промени живота ви, аз ви гарантирам, ако направите всичко в него. Освен това, кани ви на Занзибар, вече обявените места се запълниха, разговаряхме с агенцията, още 10 места съм резервирала за вас, така че който иска да се развива с нас, да дойде на Занзибар от 29 ноември до 7 декември, да стане сертифициран консултант по квантова психология, да получи бонуси над 5000 лева, самата екскурзия някъде около 3000 лева, така че възможно най-ниската цена. Дали сме още 10 места, който иска да напише Занзибар, който иска да напише констелации, ще ви пусна линк. И другото е, че в момента VIP групата все още е намалена на 580 лева, а от другия месец вече цената ще бъде редовна 880, така че може да се записвате. Здравейте на всички! Лайф на пари и любов е абсолютно добър вечер на всички, задавайте вашите въпроси. Много е важно да установим кое всъщност нас ни прави щастливи. Напишете ми в коментар кое е нещото, което ви прави щастливи. И вие щастливи ли сте към момента? Здравейте на всички! Защото щастието, това е вътрешно усещане. Щастието е нещо като любовта, като свободата. Всеки си има за него различно определение. Аз ако попитам, ето тук Красимира, Иляна, Елена, Михаела, какво е вашето разбиране за щастие, вие ще ми напишете съвсем различни неща. Идваме на Занзибар. Да, Екатерина, и ти идваш, да, и видяхме, че сте се записали. Много се радвам. Пуснахме още 10 места. Който иска, може да се запише, защото цената е изключително евтина. И с Жени Маркова ще се погрижиме да бъдете очаровани не само от острова, от Занзибар, ами от обучението, което първите един или два дена ще ви представиме. Здравейте, хванах ви на живо. Да, задавайте вашите въпроси. Добра да е богиня, благодаря. Идвайте на Занзибар. Да, хванахте на лайв. Първото нещо е, напишете ми в коментар какво е за вас щастието. Защото аз съм го задавала много често този въпрос на различните хора. И всеки ми казва нещо различно. Тоест, щастието е различно за всеки един човек. Някой иска просто да се омъжи, някоя жена да се омъжи и да има дете. Друг иска просто да има бизнес. Трети иска спокойствие. Никой да не ме притеснява, никой да не ме занимава. Други хора искат някакви, примерно, победи, награди. Има различни хора. Примерно, имаме една последователка, която иска просто къща в Родопите и да си гледа козичка. Смисъл за всеки, щастието, разбирането за щастието е различно. Искам да осъзнаете, че щастието, това всъщност е моментно състояние. Моментно състояние, което ни дава удоволствие и удовлетворение. Може ли да сме непрекъснато щастливи? Не може да сме непрекъснато щастливи, но може да сме удовлетворени всъщност от нашия живот.
Михаела казва, щастието е да правиш това, което ти е приятно. Михаела, това са общи изучени стереотипи. Напиши ми за тебе какво означава точно щастието. Разбираш, ето Ваня казва, щастието е споделено отношение. Тоест, всеки един от вас има различно тълкуване какво е щастието. И е много важно вие да го разберете какво е точно за мен щастието и да не се слагате в общия кълъп. Например, Стояна, Пенка, Минка, там Данчо, Танчо, някой ви е казал какво е щастието. Всеки един от нас трябва да познава достатъчно добре себе си и да разбираме какво е нашето лично усещане за щастие. Щастието, когато се грижа за себе си, когато пътувам, когато се обучавам, когато се срещам с позитивни хора и когато постигам мои цели. Ето тук Лилия Жоржи каза нещо много важно. Ние, за да бъдем щастливи, първо трябва да имаме някаква цел. Ние трябва да се стремиме към нещо, след което ние трябва да направиме постъпки, за да получиме това нещо и като го получиме, тогава нашия неокортекс, кората предната на нашия мозък, пуска всъщност невротрансмитерите, допамин, окситоцин, тия хормоните на щастието. Разбирате ли? Вие не може да бъдете щастлив е така само по принцип. Ние трябва да разбираме какво означава щастието. И освен това да поставяме някаква цел, да постигаме конкретната цел и да чувстваме вътрешно удовлетворение. Ето Теодора казва, щастието, когато съм спокойна, разбрана, приета, здрава, когато съм в моята група от сродни души. Цецка казва, като те видя е щастие. Благодаря да ви, скъпи приятели. Много е сериозна темата. Здравей, Стояна, благодаря ти, че попаднах на твоя лайф. На пари е, ясно е. Благославям ви, сега ще имате много пари, много възможности. Въпрос е да си отговорите на тези въпроси, които ви поставям. Щастието е това, което те кара да се усмихваш искрено и да си доволен. Това са общи приказки, Весе. Ти ми напиши лично за тебе какво е щастие. Разбираш ли? Защото ние всички казваме, щастието е когато си удовлетворен, щастието е когато си в хармония, щастието... Това е нещо абстрактно. Аз ви карам от тази абстрактна рамка, в която вие слагате, нали, какво е свобода, какво е щастие, какво е любов. Всеки има някакви собствени виждания. Вие, ако не познавате собствените си виждания, нещо, което ти не можеш да го измериш, ти не можеш всъщност да го постигнеш. Нещо, което ти не можеш да визуализираш, да разбереш какво е това нещо, ти не можеш да го постигнеш. Разбирате ли? Напишете ми плюс или ми напишете минусче, защото повечето хора изпадат тук в тези абстракции. Нали, любовта, свободата, красотата, какво е щастието, какво е... Ти на себе си, ако не можеш да си обясниш 1, 2, 3, 4, 5 до 10 неща, които ме правят щастлив, това означава, че ти не можеш да го постигнеш, защото ти вярваш в някакви утопии и вярваш в някакви абстракции. Нали разбирате? Това е както с мечтите. Аз мечтая принца на белия кон или принцесата на бялата кобила. Ма какъв е този? Откъде ще дойде? Какво означава точно? Как ще разбереш, че си го постигнал? Щастие, когато внуците са при мен. Ами, когато внуците са при вас, това е чудесно. Въпросът е, че докато вие поставяте щастието в ръцете на другите хора, вие самите не можете да бъдете щастливи. Разбирате ли? Спокойствие на душата, сега много бури така, щастието за мен, когато съм спокойна. Добре, вие трябва да го разбирате какво е това състояние, да може да го измерите и да го постигнете. Напишете ми плюсче или минусче, ако го разбирате и не го разбирате. Щастие, когато съм удовлетворена от постигнатите ми цели. Поздравления, Ваня Стоева, най-накрая. Коментар, който е право точно в точката. Тоест, аз имам цел, аз съм направил крачка, аз съм израснал като личност, аз съм постигнал конкретната цел и придобивам удовлетворение. Ето това е. Щастието е вътрешно ваше усещане. Никой отвън, ето аз ако искам много да ви дам щастие, но аз не мога да ви дам щастие, защото вие сте човека, който може единствено да си даде щастие. Ели Михалева каза, щастието е баланс между любов и финансова независимост, да съм свободна, точно така. За мен е когато съм по пътя на мечтите ми, точно така, на пари и любов. Благославям ви, всички ще имате пари и любов. Разбирате ли, много от вас всъщност прехвърляте идеята за щастието, аз съм щастлив,
Когато най-накрая срещна мъжа на мечтите ми. Ето, в нашата VIP група има толкова стойностни хора. Вчера имахме над 2 часа и половина сесия. Между другото, тук също ще направим след малко лични разбори, който иска нека да остане, защото ще се включиме да правим лични разбори. Но мисълта ми е, че докато ти очакваш отвън някой да те направи щастлив, някой да се промени, нещо да се случи, за да те направи щастлив, да се промени държавата България, да стане Швейцария, да се смени правителството, някой да реагира по друг начин, свекърва ти най-накрая да се промени, децата ти, мъжът ти да се промени, изведнъж да стане богаташ, да почне ти подаря диаманти, да те заведе на Дубай, на Малдивите. Това не е щастие, защото ти го делегираш, ти казваш на Вселената, аз ще съм доволен, когато нещо стане извън мен, така, така и така. И тогава вие не можете да бъдете щастливи, защото предавате отговорността за вашето лично щастие навън. Напишете ми плюсче или минусче, ако го разбирате и не го разбирате. Да съм реализирана финансово. Добре, освобождавана от насъбрание се товар. Кой може да те освободи, Галина, от физически, психически и емоционален товар? На пари любов е абсолютно. За щастие за мен е, когато си срещнал човек, определен за теб от Вселената. Мария, това означава, че ти казваш, че без човек до тебе ти не можеш да си щастлива, което по дефолт, по принцип, ти отричаш себе си, докато не бъдеш във връзка, което всъщност противоречи на естествения замисъл ти да бъдеш щастлива, дори когато си сама, защото ти си родена идеален елемент в системата. Щастието, когато ми се изпълни желанието във всяко едно отношение. Добре, Емилия, от кого зависи да ти се изпълни желанието във всяко едно отношение? Коментираме, в момента говориме, след малко ще направим и разбори. Аз ще ви обясна моята гледна точка, защото това, което виждам от вас е, че въпреки, че ме следите 4-5 години, много от вас делегират личното си щастие навън. Когато срещна принца, принцесата на белия кон на кобилата, когато ме повишат в работата, когато имам 1 милион, когато най-накрая стана 50 кг, когато майка ми най-накрая ми се извини, когато имам дете, когато имам 5 милиона, 10 милиона, кола, джип, мерцедес, когато отида на Малдивите, тогава ще бъда щастлива. Вие разбирате ли какво правите? Вие делегирате, вие не живеете тук и сега в момента, вие просто отлагате живота си за някога там, когато се изпълнат някаква част от тези нереализуеми за вас външни обстоятелства. Здравей, щастието за мен е, когато постигна целите си. Браво, това много ми хареса. Точно така е. Щастие е да съм. Точно така. Здравей, Стояна, ти си слънце. Щастието е в удовлетворението. Очаквам да са равни резултатите. Абсолютно. Понеже от няколко телевизии ме поканиха, днеска бях в България 24, миналата седмица бях в BTV, аз ще ви пусна линкове. И навсякъде ме питат, толкова много последователи, че имам в социалните мрежи, 500 000, 1 000 000. Какво е щастието? И аз обяснявам на вас, тъй като вие сте мои последователи, че щастието не може да бъде нещо извън вас. Никоя, колкото и аз да се опитвам да ви направя да сте щастливи, вие самите, ако не го решите вътрешно непоколебимо решение, живот тук и сега, аз си поставям цели, аз съм верен на себе си, аз обичам себе си, вие не може да бъдете щастливи никога. Искам да го разбирате. Щастието е удовлетворение, точно така, да пътувам, да се обучавам, да имам приятели. Мари, това е чудесно. Само че всяка една от вашите цели трябва да бъде ясна, точна и измерима. Какво значи да пътувам? Ето, аз имам цел. Ето, кана ви на Занзибар. Имаше само 10 места. Аз издействах още 10 на уникално ниска цена. С 100 лева е завишена цената. Който иска, напишете Занзибар и се включвайте. Групата е уникална. Феноменални хора са. Ще получите дълбоко просветление, ще получите международна диплома и нова професия само с едно пътуване. Ако искате нещо, вие трябва да можете да го кажете какво е това нещо. Ясно, конкретно, кратко и да зависи от мене. Така, слушам вашите коментари. Щастието е за мен, когато съм сред природата. Браво, Петя! Въпросът е какво значи точно да си сред природата?
щастие, че вече постигнах мечтата ми. Имам заведение за бързо хранене. Петя Комсалова, пиши ми на лично съобщение, ще те включим в един уникален тренинг, подарък, ако вече Поли не се е свързала с тебе. Всеки, който е постигнал някаква цел, някаква мечта, аз ви подарявам обучение. Стига да ни кажете как е било преди, как е било след. Така, щастлива съм, когато постигна целите си, абсолютно. Щастието няма нищо общо с външния свят. Поздравявам те, Александра, точно така е. Състоянието на душата, точно така, Светла. Много се радвам, че имам толкова осъзнати последователи. Така е, много си права, трябва действие. Добър вечер на лайф и изобилие. Да, и ви благославям за много сбъднати мечти. Знаете, че който ме види на лайф, после цяла седмица ви върви на пари, на изобилие. Вече имаме толкова положителни споделяния. Аз съм щастлив човек, всяка цел разбивам на малки стъпки, постигам ги, награждавам се, удовлетворена съм и продължавам напред. Браво, Танче, ти явно ме следиш отдавна. Аз искам да се прибирам в България и постоянно отлагам. Идвай си, Ели, идвай в България. България има нужда от хора като тебе. Ти си уникална жена, тук ще си намериш не само приятели, ще си намериш цяла вселена, може да материализираш всичко. Добре, аз ще ви кажа моите неща. Първото е да се научиме, че ние трябва да променяме нашия поглед върху конкретната ситуация. Щастието е, когато си в мир с душата си. Да, затова мога да ви пусна линк към обучението за душата, който иска да се запише. Още по-добре се запишете на констелации, защото това ще промени живота ви. Сега, научете се да променяте погледа си върху нещата. Например, вие когато обявявате някаква ситуация за супер негативна, за супер, там не знам, че не може да се промени, когато се научите да слагате такива негативни коментари, негативни етикети, вие не разбирате, че всяко нещо може да се погледне под различен ъгъл. Вече ви направих уникален лайв, който беше за това, че ние може да пренапишеме всеки негативен сценарий. Каквото и да се е случило във вашия живот, то е за ваше добро. Напишете ми някаква конкретна ситуация, която към момента вас ви потиска и вие не може да погледнете по различен начин. Защото искам да ви кажа, че ако вие се научите да виждате благослови там, където в момента виждате чернилка и трудности, вие може да пренапишете всичко. Защото Вселената така е устроена, че каквото и да ви се случва, то е за ваше висше благо. Знам, че това в момента, което говоря, не много хора ще го разберат. Напишете ми една негативна ситуация, която за вас в момента е драматична, за да ви дам нова гледна точка, че това може да бъде всъщност новия ви портал към вашето израстване. За мен щастието е в промяната, стъпка по стъпка, която започнах да следя вашите видеа. Точно така, благодаря ти, Жечка. Напишете ми в коментар в момента, коя е тази ситуация, която вие в момента смятате за изключително драматична и черна, и която вие не можете да я погледнете като стълба към вашето израстване, защото това на 1000% е така. Много пъти съм ви казвала, ето аз имам един развод, аз имам такива негативни опитности, имам няколко пъти инвитро, което не ми се е получило. Обаче всичко това всъщност е портал към израстване. И в момента аз като погледна назад си казвам, слава Богу, че не се получи с този мъж. Къде щях да бъда? Той мъжът ми в момента най-големия ми фен, най-големия ми поддръжник. Прави всичко за мен и децата, аз да съм щастлива и да се развивам, например. Разбирате ли? Най-черната ситуация във вашето минало я погледнете и вижте, че към момента вие сте си променили жизнената позиция и виждате това нещо, което ви се е виждало драматично към момента за нещо, което е най-хубавия момент във вашия живот. Когато получих сертификата си за завършен курс, за мен беше истинско щастие, утре влизам в констелациите. Поздравявам те, Лина!
Този курс е невероятен. Боже, вие сте големи късметли, че имате възможност да влезете в констелациите. Който иска да се научи да работи като констелатор, напишете констелации и ще ви пусна линк. Наистина, толкова много ми се искаше аз да мога в България да се запиша на такъв курс, какъвто аз предлагам. Защото това е животопроменящо. Живота е преди и след моя курс по констелации. Може да видите, имаме хиляди отзиви. Хора се излекуваха от рак след този курс. Хора се излекуваха от мултиплексна склероза. Семейства се събраха. Жени забременяха. Хората започнаха да рисуват, да откриват талантите си, да правят бизнеси. Който има възможност, утре започва курс Основи на констелациите. Най-доброто, отговорно го заявявам, най-доброто обучение в България по констелации. Всичко е преди и след този курс, така че може да го вземете и на разсрочно плащане. За последен път е на тая цена, след нова година ще му дигна цената, защото е безпрецедентно за това, което получавате. Така, абсолютно в черното да видиш бяло. Точно така, има такава картинка на Дао. Примерно в бялото има черна точка, но и в черното има бяла точка. Тоест, ние трябва да се научим в голямата тъмнина, в черното, в страшното, в болката, ние да намираме точката на израстване, портала към новата реалност. Ако не мога да взема изпит, може би няма да мога да продължа с моя бизнес, Александра. Ми не, ще можеш да продължиш. Въпросът е, че ако не го вземеш този изпит, ти ще имаш шанс да учиш повече, след което да го вземеш или ще имаш шанс да погледнеш, да направиш някакъв нов бизнес или някакво израстване. При всички положения израстване. Така, пишете вашите коментари. Благодарение на теб преживях драматична ситуация и сега мога да вървя нагоре. Браво! Щастлива съм, че мога да постигам целите си, обичам себе си, здрава съм. Всичко това дължа на вас. Благодаря наистина. Благодаря ти, Петя. Пиши ни на лично съобщение, ще подарим уникален курс. Аз събирам вашите положителни истории, за да вдъхновяваме хората. Анелия казва, нямам връзка с баща си. Анелия, когато ти нямаш връзка с баща ти, искам да бъдеш благодарна на тая ситуация, защото в благодарение на това, че ти нямаш връзка с баща ти, ти израстваш като личност. Ти ставаш силна личност, която разчита на себе си. Разбираш ли? Напишете ми плюсче или минусче, ако разбирате това, което ви говоря. Знам, че нещата, които говоря, не са за всеки. Не всеки може да ги храносмеле, но вие сте интелигентна публика и мисля, че се справяте уникално. Така, на нова работа съм и колегата постоянно ми подлива вода. Дразни се това да се доказва в моята правота. Превърнах се на папарак да снимам доказателства. София Стефанова, първо трябва да видиш дали спазваш законите на системата. Освен това, след като ти се налага да се доказваш непрекъснато, това ти помага ти да събереш вътре за себе си достатъчно доказателства. Защото когато ви подливат вода отвън, това означава, че вие самите се съмнявате в себе си. Когато видите човек, който се държи негативно, искам да се попитате по какъв начин аз самата със себе си се държа така. Или в кои други ситуации аз се държа така. Стояна, искам да ти благодаря официално за книгата «Силата на рода». Препоръчвам горещо, още чета и пиша «Благославям те». Благодаря ти, Марианче. Книгата е феноменална, най-добрата книга в България. Който иска, напишете линк, ще ви пусна да си я купите. В момента всяка една книга, която си купите от моите 13 книги, върви с безплатен курс. Книгата е толкова добра, че се опитаха някои хора да я пренапишат. Дори даже цялата корица са изели, но те не могат да разберат, че самите упражнения са важни. Така че поздравявам всеки, който се е доверил, направил е всичко от книгата и вече има резултати, защото аз знам какво давам. Много ти благодаря на Мариана Гочева. Имаше такава ситуация драматична, вече нямам. Тогава съм взела най-правилното решение. Браво се, Винч. Нежеланието да ме изслушва и да вниква в думите ми от страна на човека до мен. Лидия, пак ще ти кажа, щом Лилия Лазарова, щом човека не вниква в думите ти, това означава, че ти самата не вярваш достатъчно и не чуваш достатъчно себе си. Хората около нас, те са огледала. Представете си, че живеете сами на една планета
и всичко около вас е само огледала. И хората всъщност отразяват това, което вие дълбоко мислите за себе си. Например, вие ако не обичате достатъчно себе си и вие се държите, как да ви кажа, наранявате себе си, вие жертвате себе си заради другите, тогава ще привлечете точно такива хора, които ви обезценяват. Разбирате ли? Задача номер едно е да обичате себе си, да оцените високо себе си. Задача номер едно е да приоритизирате себе си. Това го вчера го казах във VIP групата, защото много от прекрасните момичета всъщност си отдават цялата енергия на неподходящи мъже. Аз искам да ви кажа, че вие привличате неподходящи мъже, когато не приоритизирате себе си. Когато взимате някакъв човек, измисляте му качества, приписвате му някакви способности и почвате да му се кланяте като на икона. И тогава този човек започва да ви потиска. Не знам дали това ти опонира, но е много важно да разбереш, че хората се държат към тебе по начина, по който ти се държиш сама със себе си. Попитай себе си къде аз съм същата в отношенията към себе си или към другите. Цъфнала орхидея ме прави щастлива. Добре. Бъдете активни, говориме в момента. Майка ми е болна, аз съм в чужбина, не ме остава мисълта и вината. Майя, това е много погрешно впечатление, че имаш вина. Майка ти е душа от светлина. Ти трябва да уважаваш нейната душа. Тя, ако е преценила да боледува или да мине отвъд, тя е отделна душа от тебе и тя има право. Разбирате ли, много от вас имат прекалено високо, как да ви го кажа, горделивост. Горделивост, айде да го кажа по този начин. Имам такъв лайв в YouTube. Изгледайте го. Това да се опитвате на сила да спасите майка си и по-дълго да живее баща ви, това всъщност е горделивост. Когато вие не споделяте знанията си, когато вие се обиждате, когато чувствате вина, срам, страх, гняв, това също е горделивост. Когато се сравнявате с другите, когато мислите, че сте по-малко от другите или повече от другите, това също е горделивост. Така че, Майя, остави душата на твоята майка всъщност сама да избере момента и начина, по който да премине отвъд. Кога ще е следващия курс по констелации? Януари ще бъде, вероятно 10 януари, но предупреждавам, че цената ще е различна. Защото в момента цената е без пари. Взимате за 880 лева, това е в света най-ниската цена. Взимате 20 няколко лекции плюс 40 часа психотерапия. Лично за вас, в която вие сте и констелатор, вие сте и клиент и едновременно с това може да сте заместител. Взимате книжка, взимате право да работите по този метод. Изобщо тази програма, нашата, единствената, която е сертифицирана от университет. Нито една програма, на която се запишете друга по констелации, не е сертифицирана от университет. И единствено нашата програма е член на MBI, ментор личностно и бизнес развитие, тъй като аз съм ректор на такава програма в Чешки университет. Първите наши студенти, сега ще ги дипломираме другия месец на 18-20 октомври. Защото единствено ние предлагаме университетска програма, която включва констелации. Това в света не може да го намерите. Така, благодаря Стояна, научих се да приемам и да благодаря на негативните хора. Да, в момента пиша книга за благодарността и ще ви бъде много полезна чрез благодарност как да променя живота си. В момента съм в курса Пътя на душата, искам да се запиша в констелации, но не знам дали ще ги съчетая. Ще ги съчетаеш, може и с разсрочено плащане. Утре звънете на 0879-22-2036 и Криси ще ви съдейства. Така, завършени констелации, работа с архангелите и така нататък. Имам непрекъснати болки в цялото тяло. Ами, тук трябва да говорим за психосоматика, зависи къде са болките. Включи се след малко, като ви правя живите разбори, ще видиме. Стояна, защо хората не се откриват напълно? Много често в комуникация с различни хора няма откритост. Защото се страхуват, Елена. Те се притесняват. След като хората не са открити, това означава, че смятат, че не е безопасно. Може би трябва да смениш средата с хора, с които общуваш. Така, благодаря ти много.
За анализа им си абсолютно права. Желая ти много здраве. Аз знам, че това, което казваме, на 100% така. Благодаря, че ме научи да бъда мухата на стъклото в отношенията с майка ми. Много се радвам. Еха, поредната книга за знания. Уникална харизматична жена. Благодаря ви. Линк за Занзибар. Да, пишете за Занзибар. Пуснахме още 10 места. Цената е уникална. За 1500 евро да отидете в 5-звезден хотел заедно с самолетни билети. Това не е възможно. С all inclusive, нали? И отделно семинара се плаща. Но цената е безпрецедентно прекрасна и ще се запознаете с много ви хора от цял свят. Така че пишете Занзибар, ще ви пусна линк. Сега, първото казахме да се научиме да променяме погледа си върху ситуациите. Защото най-вероятно вие гледате на ситуацията през очите на майка ви, баща ви или родовата система. Второто нещо е да се научите да живеете тук и сега. Защото ако вие не живеете тук и сега, вие всъщност ограбвате семейството си, вие ограбвате работната си среда, вие ограбвате себе си. Много от вас живеят в миналото, който чувства мъка, страх, гняв, там всякакви негативни чувства, апатия, депресия, това значи, че живеете в миналото. Ако се тревожите за бъдещето, това означава, че вие пак не живеете тук и сега и ограбвате себе си, децата си и живота си. Така че научете се да живеете тук и сега. Това го учиме на курса по констелациите. Който иска да напише констелации и да се включва. Който иска последен шанс във VIP групата да влезе на тая цена, от другия месец дигаме цената. И който иска да се записва на Занзибар, здравей Катерина, прекрасна вечер. Продължаваме. Следващото нещо е да се научите да бъдете господар на вашия живот. Повечето от вас са жертва. Не мога, не искам, не знам, не е възможно в България. Лесно ти е на тебе. Значи, вие ако сте в жертвена позиция, вие отричате в себе си силата на Творец. И никой не може да ви помогне. Ангели, архангели, Господ, никой не може да ви помогне, защото вие имате вашата свободна воля и според вашата свободна воля вие се обявявате за жертва без никаква сила. Разберете го, докато вие не се промените, това го правим на курса по констелации, защото ние връщаме ограничаващите модели на всички предишни поколения, по които вие живеете. Вие ако не се обявите за господар, вие ако не приоткриете вашата сила, това никой не може да го направи вместо вас. Ето, аз много искам да ви дам от моята сила, от моите успехи, от моите знания. Господ дава, обаче в кошара не вкарва. Поснете ми плюсче или минусче, ако го разбирате. Защото твърде много хора не може, това няма как да стане в България. Всички мъже са идиоти, всички жени са меркантилни. Това не е възможно, няма как. Никой не го е направил, няма такива филми. В началото беше словото, това, което ти говориш, това, което мислиш, това, което чувстваш, това, което вярваш. Ти винаги ще намираш потвърждение за него в околната среда. И ако искаш в дълбочина всъщност ти да го промениш, записвай се за последен път на най-ниска цена констелации. После не искам да плачете, защото аз от януари ще дигна цената. Казвам ви, това е безумно ниско, в света няма такава цена за толкова много практика и психотерапия. Така. Значи, вие трябва да сте господар на живота си. Кажете, аз съм жертва и вижте, аз съм жертва и вижте каква е енергетиката. После кажете, аз съм господар на живота си, аз съм творец на моята реалност и вижте как се променя енергетиката, защото всичко е енергия. Деница казва, аз бях в поток 10, курс е уникален, толкова много знания и практики даваш констелациите, че промяната при мен е огромна и положителна. От курса излизаш напълно променен, в момента се развивам в тази посока. Ето вижте Деница Божинова какво споделя. Защо вие отлагате вашата трансформация? На най-ниска цена в света, с най-много практики в света, по моята технология, вие може да се промените. Благодаря ти, скъпа Деница. Искам, но нямам финансова възможност. Докато вие декларирате, аз нямам финансова възможност, няма и да имате. Разберете, че вие трябва да се... Ето вчера едно момиче каза, Стояна, аз не мога да ги извада наведнъж, аз мога да ти ги плата на 4 пъти. И знаете ли какво и казах? Казах и добре.
Аз ще приема твоите условия, защото аз искам ти да се развиваш. Тоест, вие търсете варианти как мога, а не търсете варианти и оправдания как не мога. Защото когато вие казвате не мога, много е скъпо, няма да мога да си го позволя, това за мен е невероятно. И вашия ангел-хранител седи и го пише, седи и го пише и казва ми, щом така си преценил, няма да имаш възможност, няма да си промениш живота, няма да промениш твоите сценарии, щом това е твоята свободна воля. Разбирате ли? Какво има в констелации? Ще ви пуснем линк. Рамка на решение или рамка на проблем? До кога може да се включите? Още 10 дена може да се включите, обаче това е живото променящо. Като чуя нямам финансова възможност, аз ви казвам, че в света тези курсове са между 3 и 5 хиляди лева. Аз ви ги давам за 880 лева на разсрочено плащане. Аз не искам да кандидатствате в банки, аз не ви карам да си залагате апартаментите. Всеки един може да го постигне, колкото и да ви е работната заплата. Защото ние даваме вътрешна разсрочка, точно така рамката на решението. Вие си преценявайте, аз предлагам. 1600 човека намериха варианти, ето вижте какво казвам. Почетете малко по-нагоре, ето вижте Деница какво ви казва. Нали? Включват се спонтанно хора, които просто ви споделят как променят живота си. Какво е вашето оправдание? Колко още ще страдате? Колко струва вие да живеете щастливо? Колко струва да бъдете здрави? Колко струва да имате любовта на живота си? Колко струва да имате достатъчно пари? Колко струва вашите деца да бъдат щастливи? Колко струва? Напишете ми го в коментар. Напишете ми колко струва това вие да бъдете щастливи, удовлетворени, да имате здраве, финанси и любов. Чакам вашите коментари, защото като ги чета тия коментари, сигурно съм в това. Еми, безценно е точно така. А защо вие се ограничавате? Ми нямам възможност. Ми няма и да имаш възможност, защото ти възможност ще имаш, когато си разрешиш да имаш възможност. Замислили ли сте си? Ето Йорданка казва, винаги има възможност, зависи какви сте приоритетите ми. Да, на тебе приоритет, ако не ти е собственото благополучие, защо на мене да ми бъде приоритет твоето благополучие? Щастието е да си господар на собствената реалност. Точно така. Точно затова ви казвам, безценно инвестирайте в себе си. Вие докато не намерите пари да инвестирате в себе си, защо мислите, че някой ще намери пари да инвестира във вас? Разбирате ли, скъпи приятели? Така, следващото нещо... Вече казахме да промените представата за себе си, за обстоятелствата и да признаете себе си за господар на вашия живот. Бъдете благословени, напишете ми в коментар дали искате да дойдете на Занзибар, на констелациите, да се включите в VIP-а. Много е важно вие да приоритизирате себе си, да работите върху себе си, да промените представата за себе си, защото вашата представа за вас, вие не сте изградили на базата на нещо друго, различно от родителските сценарии и от това, което ви е дадено от авторитетните фигури във вашия живот и от самата родова система. Така ли искате да живеете? Като баба си, като дядо си, като чичо си, като майка си и баща си. Ето вижте какво пишат. Най-доброто ми решение и най-добре инвестираните пари до момента курса преобръща живота. Ами какво да ви кажа? Аз ви осигурявам 40 часа лична психотерапия с един от най-добрите терапевти в България, Жени Маркова. Давам ви 20 и няколко лекции, които са всичко най-добро, което може да научите в момента. Нали разбирате, че ако вие самите не приоритизирате себе си, собственото си щастие, благополучието си, ако вие не преработите майка си, баща си, отношенията си с партньора, с децата, с вашето здраве, с парите си, с това да се заявявам, да се проявявам, да си разрешавам кармични възли, кой ще го направи това? Разбирате ли, няма кой вместо вас да ви го разреши. Искам това да го разберете. Вие цял живот чакате някой да ви разреши, да дойде, да ви даде. Никой няма да дойде да ви спаси. Никой няма да дойде да ви разреши. Никой няма да ви дигне заплатата. Никой няма да ви подобри здравето. Никой няма да ви даде любов. Никой няма да ви купи къщата на мечтите ви. Никой няма да го направи. Кой беше до вас в най-тъмните ви моменти? Напишете ми.
Никой няма да бъде до вас в най-тъмните ви моменти. В най-тъмните ми ви моменти ще бъдете вие. Но вие, ако нямате знанията, ако нямате увереността, ако не сте си преработили детско-родителските отношения, ако не знаете какво искате от живота, вие живота си не може да го промените. Разбирате ли, казвам ви го като най-добрия ви приятел, като най-добрия ви приятел. Никой няма да ви спаси, никой няма да дойде и да ви помогне. Аз много искам да ви помогна, но аз не мога на всеки един от вас. Вие ако не може да си ги дадете тия пари на себе си, къде ги давате? На сина ви за PlayStation, на дъщеря ви за поредната глупост, която е решила. Готови сте да давате пари на мъжа ви, на майка ви, на куцокьорово и сакато. Купувате си от Тему и от Шей някакви глупости за хиляди левове. Разбирате ли? И в един момент вие се събуждате един ден на 50, 60, 70 години и ми казвате, живота ми не ми харесва. Ами няма да ти хареса, защото ти не си инвестирал. Гащи и чорапи няма да променят твоя живот. Живота ти ще бъде променен от правилните знания, от правилния ментор, от правилната група и от дълбоката психоаналитична промяна и психотерапевтичните сесии. Разбирате ли? Вие трябва цялата травма, която сте изживяли като дете, да я преработите. Вие трябва да имате ясна концепция, кой искам да бъда аз, кой е новия ми аватар, какво искам аз в този живот, в новата квантова реалност. Разбирате ли? Защото и аз бях така, преди 20 години, 30 години, баща ми защо е починал, защо това се случва, защо нямам деца, защо нямам това. И в момента, в който аз се обявих себе си за господар на живота си, в момента, в който аз като барон Мюнхаузен се хванах за косата и буквално се изтеглих от тинята, аз видях един цял свят на възможности. Така че не ми обяснявайте кой имал пари, кой нямал пари. Значи имате пари на ден да пушите по 3 кутии и цигари са 15 лева минимум, обаче нямате пари да инвестирате в менталното си, психическото си, физическото си здраве. Разбирате ли? И тогава вие не сте приоритет на никой, защото вие самите не сте приоритет на себе си. Колко още ще гледате безплатното? Имаше един руснак, който казва, пак ли гледаш безплатни клипове? Безплатните клипове са супер, но ти докато не платиш, ти не можеш всъщност да направиш дълбоката промяна отвътре навън, защото няма равноценен обмен. Така, страхотно, без добър водач не можем да стигнем далеч. Вие сте най-добрият водач за промяна на себе си. Съгласна съм с вас, ако ме припознавате като свой водач, запишете се в момента на констелации. Започваме от утре и цената е безумно ниска. Може да платите на два пъти, просто свържете се с Криси. Ние ще ви съдействаме. Ние сме единствената фирма в България, която не държи вие да ходите в банки, да кандидатствате. Аз ви давам лична вътрешна разсрочка без един лев лихва. Аз не искам един лев лихва от вас. Аз искам да ви дам тези знания, за да промените живота си. Вижте какво казват хората. Ето, вижте Антуанета Георгиева. Констелациите са изключително интересен метод, дават поглед на нещата, разширяват, не е задължително да станете констелатор, но е хубаво да го научите. Благодаря Стояна за авторският ти метод, който позволява индивидуални и групови сесии. За мене е най-ценното това в този метод, разбирате ли? Просто океан от знания, практики за осъзнаване и трансформация. Вижте хората нагоре какво казват. В смисъл, аз имам хиляди хора с отзиви, които са променили живота си. Казах ви, първото хора, които са се излекували от рак. Вие знаете ли друг метод, от който хора да са се излекували от рак? Вижте за мултиплексната склероза. Вижте на YouTube канала, аз там имам над 1000 видеа, които са само с положителни обратни връзки. Както искате, аз ви давам възможност. Така, когато вие промените представата за себе си, вие тогава трябва да поставите и всъщност нова цел, защото вие ако нямате цел, вие няма как да бъдете щастливи. Разбирате ли, най-важното тук е ние да преработиме вярванията старите, по които живееме.
Вярванията за здравето, вярванията за парите, вярванията за партньорите, защото вие непрекъснато проектирате детско-родителските си отношения. Погледнете последните ми два лайфа, които са безплатни, обаче са безценни. Диагностика на родителските отношения и диагностика дали аз имам нужда да работя с родовата система. Здравей, Стояна, при мен идват по различен начин чудесни идеи, всичко е наред, но като се събуждам, почват съмнения. Констелации. Съмнението означава, че ти заемаш позицията на майка ти и баща ти. Ти всъщност нямаш изградена лична вяра и не си на твоето място в системата. Здравейте на всички, прекрасна вечер. Изгледайте отново лайфа, защото живото променяш. Следващото нещо е да простите на себе си и на другите, защото вие докато имате вина към себе си, вие докато имате непрекъснато претенции към другите, вие сте в детско-родителски отношения. Възрастният човек, той не се сърди. Възрастният човек осъзнава, че другия реагира чрез неговата болка, а не чрез любовта. Това нещо ще го работиме на Занзибар. Записвайте се, който иска, напишете Занзибар, ще ви пусна линк. Но е много важно вие да осъзнаете и да работите с вашите липси, с вашите обиди, с вината, защото вината винаги поражда наказание, с вашия срам, с вашия страх, с вашата апатия, с вашия гняв, с вашите илюзии, с вашите, как да ви кажа, вие непрекъснато идеализирате хора, с вашето неверие, с вашите ограничения, защото всичко това всъщност ви държи в матрицата и не ви дава вие да се развиете до нивото, на което искате. Трябва да има желание за промяна. Имаш ли желание, намираш решение? Точно това казвам на хората, че вие намирате, примерно, за нова година да платите за две студени пържоли с пържени картофи, ще намерите 1000 лева. Обаче да изкарате едно обучение, чрез което да промените себе си от тук нататък, да започнете да имате повече пари, да имате споделена любов, да бъдете здрави, да изявявате себе си. Вие не си го разрешавате. Е, как да го направя? Как да направя тази промяна вместо вас? Руслан каза, обученията ви са на световно ниво, късметли се, че можем да се докоснем до вашите знания. Практика на любов и благодарност, Руслан. Севинч, трябва да има желание за промяна. Точно така. И продължаваме нататъка. Следващото нещо е самите вие да дарявате щастие на другите. Вие може да промените света единствено, ако вие промените себе си. Днес в телевизията, между другото, ме попитаха защо хората толкова много хейтат и тролят. Искам да ви обясня, че когато човек е щастлив, той не се занимава, той се занимава с себе си, той се радва от собствения си живот. Той няма да влиза на някакви непознати там да им пише някакви неща и да получава от това удоволствие. Съгласни ли сте? Щастливият човек живее в друга реалност. Той просто е щастлив и влияе на хората чрез неговите си вибрации. Така че от вас зависи, ако вие сте щастливи хора, може да промените вашето семейство, ще промените бъдещето на детето си, ще промените отношенията си с хората, защото вие просто сте удовлетворен човек и не ви се занимава с глупости. Днеска цял ден гледам във Фейсбука какво е било диджей Мартен, аз го познавам между другото, що пуснал тази песен, що не пуснал оная песен. Защо се интересувате от това нещо? Къде е вашия живот? Защо живеете живота на другите? Какво правите по цял ден в Инстаграм? Къде отива фокуса ви на внимание? Пенка, Генка, фолк певицата, кой къде си купил, какво е направил? Това не е важно. Вие отдавате вашата безценна енергия на грешните егрегори, на грешните енергийни структури. Разбирате ли? Напуснете ми плюсче или ми пуснете минусче, ако го разбирате. Вие самите трябва да се само овластите, самите трябва да се само влюбите, самите трябва да осигурите на себе си най-добрия живот, който може да си осигурите. Защото единствено по този начин вие може да повлияете на хората около вас. След тежка депресия се вдигнах само от безплатните ти лайфове. Ето вижте Галя, тя в момента е в родологията и това е така. Тя, аз имам лайф от нея, с нея сме правили, в който жената сподели, че тя е била на психотропни, тя е била в депресия, доказана клинична.
Ето вижте за какво става въпрос. Инвестирайте в себе си и променете себе си, защото никой няма да дойде да ви спаси. Пак ви го казвам и 1000 пъти ще ви го кажа. Големите хора мислят за идеи, а малките за други хора. Точно така. Така че дарявайте щастие, но най-вече направете щастливи себе си, защото в нас е вложена тази идея да ненавиждаме себе си и да критикуваме себе си. Днес и в телевизията казах, че ние в самото училище, например, цялото съчинение било идеално, имало е там някаква буква сбъркана и учителката с червено веднага чертае и показва на детето каква голяма грешка е станала. А всъщност при евреите, например, и в щатите, цялото съчинение го подчертават в зелено. Браво, браво, браво! А тук това не е станало много важно. Разбирате ли, нашия начин за възпитаване на поколенията е грешен. Защото ние сме изградили хора, които се страхуват от грешки. Колко от вас се страхуват да не сгрешат? Напишете плюсче, ако вие се страхувате да грешите. Искам да ви кажа, че няма такова нещо като грешка. Има такова нещо като опитност. И искам вие до 50 години да направите възможно най-много грешки. Живейте грешно, правете грешки, живейте по сърце и нека моралистите само да завиждат на вашите грешки. Разбирате ли? Когато аз почнах да пиша книги, естествено приятелите... О, не дей, това е голяма грешка, това не е грешка, аз изразявам себе си. Когато започнах да правя обучение по същия начин, когато започнах, ето сега в MBA-я, разбирате ли, аз толкова пъти съм чувала за себе си какви огромни грешки правиме, това не е грешка. Това е нова опитност. Ти не можеш да се научиш да бъдеш опитен човек, ако не си направил така наречените грешки. Какво означава грешка? Грешка означава, че изходът от ситуацията не е този, който ти си си представил. Разбирате ли? И всъщност, колкото повече разберете, че няма грешка, аз нямам грешки в живота ми. Аз съм много опитен човек, защото аз съм направил много опитности. Вижте как се променя самата енергетика. Ти не можеш да бъдеш щастлив човек, ако не се научиш да гледаш на грешките си като опитност. Пак ще ви дам примера на Едисон, когато измислил кружката. Той е направил 10 000 неуспешни опита. И когато журналистите са му казали, ама вие 10 000 пъти не успяхте, той каза, не е вярно. Аз направих 10 000 начина, които не проработиха, ама накрая стана ли? Стана! Е, значи това е положението. Аз толкова се харесвам след курсовете, обученията в академията са на много високо ниво. Радвам се, Елвира. Ами това се набива в главите ни от малки. Да, Мариела, аз съм тук, за да ви кажа точно на обратното, че това, което цял живот са ни възпитавали, не е така. Трябва да погледнем на нашите грешки като благословия. Слава Богу, че съм направила тази грешка. Слава Богу, че се разведох. Слава Богу, че бях достатъчно смела да напиша книгите. Слава Богу, че съм такъв опърничев характер и който ми каже, не можеш да го направиш, аз му казвам, само стой и гледай. Не ще го направя, 2 пъти ще се снимам и ти ще видиш как го правя. Разбирате ли? Тоест, не гледайте на негативната опитност като грешка. Това е портал към вашето израстване. Напишете ми плюсче или минусче, ако го разбирате или ако все още имате съпротива. Защото това е жизнено важно, за да промените вие начина си на виждане и да бъдете щастлив човек. Дори да сте направили така наречените грешки, вие имате право на вашето щастие. Вие имате право на това да се наречете аз съм опитен човек. Аз съм човек, който е опитал изключително много. Вижте колко е по-различно самата енергетика. Вместо аз съм лузър и правя много грешки, аз съм опитен човек. Така, добре, разбирате го. Значи, Стояна, само извинявайте. Така, след твоето обучение осъзнах колко съм важна и специална, колко потенциал имам в себе си, колко възможности имам и всичко е за добро. Аз ти благодаря, Мариана, че си в нашата холистична академия и се надявам скоро да се видиме. Колко е ценно да уважаваме собствената си стойност? Абсолютно. Да си щастлива и с грешките. Няма такова нещо като грешка. Избийте си го от главата.
Това означава, че просто не се е случило това, на което сте се надявали. Ама вие откъде знаете, че това не е по-доброто? Пак ви казвам, аз гледам назад. Имало е неща, които съм смятала за много голяма грешка и драма. Пак ви казвам, имам развод, имам нелогични решения, имам несполучливи решения, обаче в момента казвам слава Богу, това е най-хубавото нещо, което ми се случи. Погледнете назад в живота си и вижте, уволнение от работа, развод, добре, че не сте с Мишо Гошо от 15 годишни или там от 25 като сте били, защото Мишо Гошо те не са за вас. Разбирате ли какво ви говоря? Може да си щастлив, даже когато нещата не се случват. Вселената винаги така урежда нещата, че всичко, което се случва, е в ваша полза. Може да не го разбирате, обаче това е така. Точно затова ви казвам, погледнете назад най-големите си грешки, най-големите си драми и ми напишете тук в момента, не мислите ли, че това е най-хубавото нещо, всъщност, което се е случило. Защото когато видите ценността, плюса в това нещо, вие променяте всъщност начина, по който гледате на нещата. Това беше точка едно, което ви казах, за да бъдете щастливи. Трябва да се научите да виждате ценността дори и на пръв поглед в някакви неща, които не са по вашите критерии, които не са там не са се случили както вие искате. Бъдете активни и ми отговорете, защото в момента правиме групова коучинг сесия. Нали така? И в края на краищата казахме да даряваме щастие, казахме да се отнасяме с другите по начина, по който искаме да те да се отнасят към нас и искам вие да разберете, че всичко винаги се случва в ваша полза. Колкото и странно да ви звучи. Някой ви е напуснал, слава Богу, алелуя, точно така трябваше да се случи. Пляскаме с две ръце, радваме се и започваме да празнуваме живота. И вие, ако го научите този начин на действие, в един момент ще разберете, че всеки живот, всеки ден във вашия живот е просто празник и вие само разопаковате подаръци. Стояна, благодаря ти за ценната информация и мотивация. Уча се от тебе всеки ден, много ми помагаш. Много се радвам. Записвайте се на констелации, запишете се в VIP групата. В момента си вземете книга, ще ви подаря курс на стойност 129 лева, защото аз обичам, винаги давам повече. Давам повече на безплатните, давам повече и на платените. Може да станете член на нашия YouTube канал. Там за 29 лева на месец ще получите 17 маратона и над 450 видеа обучителни за минимална сума, защото тук ми философствате, нямам пари. Имаш пари, само че ги даваш на друго място. Да, това е най-хубавото нещо, което ми се е случило и още по-добре. Всеки ден сме все по-добре във всяко едно отношение. Искам да запомните, има един много известен лекар, който е бил фармацевт, казва се Емил Куе. Той е основател на хипнотерапията и той всъщност се лекувал дори психично болни пациенти. Като сутрин и вечер те са повтаряли по 20 пъти. Всеки ден аз съм все по-добре във всяко едно отношение. Всеки ден аз съм все по-добре във всяко едно отношение. И когато вие започнете 30 дена, повтаряйте го това нещо сутрин и вечер, това е автосугестия, това е само внушение, само хипноза. И вие ще видите как наистина вашия живот се променя за добро. Знаете ли защо? Защото вашите мисли, вашите думи, вашите чувства, те всъщност влияят на вашите действия. И искате ли, не искате, ако правите правилните действия, обграждате се с правилните ментори и се включите в правилните програми, вие задължително ще промените живота си към добро. Слава Богу, че те има. Не знам какво бих правила за теб. Алелуя! Живи, здрави, бъдете всичките! Споделете този лайв, ако смятате, че е полезен. Чакам ви утре да се запишете на констелациите за последен път на толкова ниска цена. Чакам ви в VIP групата за последен път под 40 лева на месец да ви бъда ментор цяла година. В момента работиме за кода на милионера. Всяка книга, която поръчате, ще бъде с курс до края на месеца и може да се запишете за нашата обща трансформация в Занзибар. 10 човека вече се записаха, още 10 мога да приема.
Цената е минимално коригирана около 100 лева, но повярвайте ми, всичко това си заслужава. Бъдете благословени, споделяме лайфа, изгледайте го още веднъж, влизайте в Telegram групата, в Viber групата, задавайте въпроси и ще правиме разбори. А сега, който иска да се включи на живо, моля тук да ми натисне, че иска да се включи на живо, за да направиме разбори. Благодарение на всички твои опитности срещнах прекрасната Стояна, изкарах констелации, сега съм в Холистичната академия, бъди благословена Цветелина. Някой иска ли да се включи на живо? Напишете ми, ето Мариана Сергеева иска да се включи на живо. Я да видим дали ще стане този път. Какво стана? Добави ли се Мариана? Натиснете, искам да се включа на живо, да ви добавя в заявки. Така. Който иска да се включи на живо за разбор, просто натиснете заявки, за да ви добавя. Хайде, бъдете смели, ето искам на живо, пише Татяна. Магдалена, айде, включвайте се на живо. Айде да видим Румяна дали ще стане. Добавяй се Румяна, а ето май ще стане. Здравей! Здрасти, извинявам се, тук е маска, не ми обръщайте внимание, обаче слушам и с удоволствие те включвам. Какво да кажа? Ами какво искаш да сподели с нас? Кажи, примерно, как си израснала чрез нас или имаш някакъв въпрос? Израствам всеки ден чрез вас. Продължавам да израствам, защото откривам непрекъснато неща, с които съм запаметила грешно и, както ти казваш, не са наши мисли. Ние сме ги взели от нашите родители, така са виждали живота, така са били възпитани, обаче на мен сега не ми вършат работа и правя упражнения, старая се, имам голяма промяна, продължавам да работя, защото ми излизат постоянно подсказки какви неща още трябва да се обработват. И работи по въпроса за това да се чувствам уверена и да изявявам себе си, защото знам много, мога да давам на хората, правя го в личен контакт, а така пред публика имам своите притеснения. И харесвам много да преподавам нещата, които знам, и мисля, че трябва да намеря начин да се спокойно изявявам в социалните мрежи, тъй като те са бъдещето. Така че продължавам с твоята подкрепа. Аз нощи си говорих за първи път с теб в VIP групата. Извинявам се, че на ти така си ни разрешила. Да, за това си поздравявам. И сега се вълнувам много от констелациите. Ще направя всичко възможно да се включа и мисля, че ще бъдат ключови за мен, защото направи си теста, има неща, които трябва да се отработват. Миналия път не успях да чувам добре, когато правихте на живо в предния лайф, преди един-два лайфа с разни дами. Сега се включих, сигурно е за добро. Разбира се, че е за добро. Ти в момента за какво искаш да работиш? Коя ти е основната тема? Искам да преработя страхове, които са относно моето така самочувствие, да се изявявам от това, че винаги съм била възпитавана, нали, какво ще кажат хората, не си угажда и на къла, стига си фантазирал или тяла в облаците. Тебе, откъде идва този страх? Откъде си го чула тези вярвания? Откъде си ги чула тези? От родителите ми така са ме възпитавали да се... Ти по-тихичко, нали? Аз бях щуро дете, много фантазирах, имах много буйна фантазия, но винаги са ме стопирали. Се смяташе в онези години, че това да. не,
не се вписваш Да, по този начин. но ми обаче сега Блъс... осъзнаваш, че ти искаш да преподаваш, ти искаш да влияеш и ти искаш чрез социалните мрежи да стигаш до възможно най-голяма аудитория. В момента ти не съществуваш ли онлайн, ти просто все едно не съществуваш. И затова трябва просто да излезем от тези страхове. Аз в един от лайфовете ви казах, че вие може да мислите страх ме и няма да го направя. Но аз ви препоръчвам да кажете страх ме и въпреки това ще го направя. Да. Аз си повтарям една детска приказка, мечка, страх ме, не страх, нали? Много хубаво. Можеш ли обаче... да кажеш, можеш ли да кажеш, аз признавам и приемам тази част от мен, която изпитва страх от проявяване, да прояви себе си. Да. Аз признавам и приемам тази част от мен, която изпитва страх от проявление. Буквално ме гипсира. Не знам защо. Това е естествено от родовата система и от предишните ти реинкарнации. Можеш ли да кажеш, аз признавам и приемам тази част от мен, която иска да бъде проявена? Защото това е вътрешен конфликт. Ти имаш две части. Едната част се страхува да се прояви, обаче другата част разбира, че аз ако не се проявя, аз не мога да стигна до стотици хиляди хора. Затова кажи, аз признавам и приемам тази част от мен, която желая да бъде видяна и желая да въздейства. Аз признавам и приемам тази част от мен, която желая да бъде видяна, желая да, да въздейства. Можеш ли да кажеш, аз признавам и приемам всички в моята родова система и всички в моите предишни реинкарнации, които са починали, са загубили живота си от това, че са изявили себе си? Аз признавам и приемам всички в моята родова система, всички, които са загубили живота си от това, че са заявявали себе си. И аз приемам тази опитност на цената, на която ми е доставена. И аз приемам тази опитност на цената, на която ми е доставена. Какво е чувството в тялото, като го казваш това? Ами, така, като олекване. Да, абсолютно. Курса метаморфоза, вътре той е целият 40 психотерапевтични сесии такива, защото ние в нашата родова система и ние в нашите предишни реинкарнации има хора, които са загубили живота си от това, че са се заявили. Можеш да. Ли да кажеш, аз признавам и приемам всички хора в моята родова система и всички в моите предишни реинкарнации, които не са могли да изявят себе си? И цялото аз признавам, са съжалявали за това. Аз признавам и приемам всички в моята родова система, които не са могли да изявят себе си и цял живот са съжалявали от това. Аз признавам и приемам всички мои реинкарнации, защото ти си имал предишни реинкарнации, в които аз не съм могла да изявя себе си и цял живот съм съжалявала за това. Кажи го, моля. Аз признавам и приемам всички мои предишни реинкарнации, в които не съм могла да изявя себе си и цял живот съм съжалявала за това. Какво чувстваш в момента? Че ми се приплака чак. Да, дишай дълбоко. Много често ми става така в някакви ситуации, филми, тъжно или пък от случки, които... Разбира се, защото ти припознаваш всъщност или са родови сценарии, или са от предишни реинкарнации. Сега ще го преработиш това в дълбочина в констелациите. Поздравявам те, че си го записала. Можеш ли да кажеш, аз признавам и приемам всички в моята родова система и в моите предишни реинкарнации, които са загубили близки хора, които са загубили деца от това, че са изявили себе си? Аз признавам и приемам всички в моята родова система. И в предишни реинкарнации? В предишни реинкарнации, които са загубили деца и са страдали от това, че са изявили себе си, защото са изявили себе си. Какво чувстваш? Ами...
Много странно чувство. Все едно излиза нещо от мен. Не мога да го обясня. Че излиза нещо от тебе. Това са, по този това метод да ние признаваме такива неща, които са се случили в родовата система и когато ги проговорим, нали, в началото беше словото, ние обесилваме този сценарий. В момента замаяна ти е главата и ти се плаче, да, нали? Да. Дишай дълбоко. И го освобождаваш в момента този сценарий в много скоро време, в констелациите, в дълбочина. Искам сега да ми кажеш какво осъзна от тази кратка работа, тя е 2 минути, нали, която направихме. Това е просто някаква кратка демонстрация. Какво всъщност осъзна? Кой е сценарий, който може би ти влияе? Ами, мисля, че нещо, не знае, мисля, че наистина нещо се е случвало, което ме е накарало да не проявявам себе си, защото там изпитах най-силно такова усещане, че ми се плачи. Точно така. Много често нашите хората в родовата ни система или ние в предишните реинкарнации сме били жестоко наказвани за това, че искаме да се проявим. Ти, между другото, имаш дарбата за целител, знаеш ли, за лечител. Казвали са ми го. Искам да ти сега кажа, да ми излез... че в твоята родова система е имало хора, които са се отказали от това и са били наказани заради това. И искам да кажеш, аз признавам и приемам всички в моята родова система и в моите предишни реинкарнации, които са могли да помагат на хората и са били жестоко наказани за това. Аз признавам и приемам всички в моите предишни реинкарнации в цялата ми родова система, които са могли да помагат хората и са били жестоко наказвани за това. Дишай дълбоко. Кажи, аз признавам и приемам всички в моята родова система и всички в моите предишни реинкарнации, които са имали дарбата на лечител, но са си забранили да лекуват. Тоест, те са тръгнали против Божията воля, разбираш ли? Господ ни дава дарби и ние от страх всъщност не ги правиме. Кажи го това. Аз признавам и приемам всички в моята родова система и в предишни реинкарнации, които са имали отказали... дарбата за лечители, но са отказали. Имали са дарбата на лечители, но са отказали да помагат на хората от страх. И са били наказани за това. Ето виж колко силно ти влияе. Значи това е сценария, който също много ти влияе. Ти имаш дарбата за лечител и ако ти се откажеш, нали виждаш каква е силна реакцията. Имам много силно топтене в двете уши в момента. Дишай дълбоко. Дишай дълбоко. Дишай пак. Ти взе ли си метаморфозата? Не, а ние с нощи говорихме с теб дали метаморфоза да. Или... Не, констелация. Аз в метаморфоза ще ви предложа метаморфозата в констелациите ще ви предложа на супер цена. Ето виж, сълзи тръгват. Значи това са твоите сценарии. Разбра ли сега кое е ограничението, да, което те спира? Ти си много талантлив и много надарен човек. Но просто произхождаш от такава родова система и в предишните реинкарнации си имала такава негативна опитност, която не ти позволява просто да направиш първата крачка. И аз те разбирам, защото при мен беше същото. Аз толкова силна борба съм водила с себе си, за да стана публична, да почна да пиша, да говоря въобще за тези теми, защото те доскоро бяха табу в България. Така че аз виждам силата ти, аз те благославям тебе за успех, добре дошла си в констелациите и мисля, че ще можеш да помогнеш на много хора, защото ти вече си благословена с тази енергия, аз я усещам в тебе. Благодаря, благодаря, благодаря. Прекрасна вечер. Кажи ми, беше ли ти полезна тази кратка сесия? Да, абсолютно. Винаги е много силно и мотивиращо, когато някой друг вярва в теб и ти помага да прескочиш каквото и там да те спъва. Благодаря. Аз вярвам в теб и знам, че ти ще успееш. Просто продължавай да учиш и продължавай да надрастваш себе си. Защото това са ограниченията, които ние сме имали в практични реинкарнации в родовата система. А ти си родена за велики дела. Аз го виждам в тебе. Амин. Амин. Благодаря, Стояна. Хубава вечер. Колко е красива, виждаш ли? Хората виждат твоята красота.
Хората виждат красотата ти, нищо, че си с маска, нищо, че си емоционална, нищо, че реагираш, но просто хората са привлечени от твоята енергия. Просто използвай го това. Можеш да влияеш изключително много. Прекрасна вечер, нека да включим още един. Благодаря. Успех на всички. Така. Така, кой иска да се включи още на живо? Дайте да видим Васи. Аз не спрях да настръхвам, докато слушах практиката. Всички се включете в метаморфоза си, купете или се включете в консталациите. Казвам ви, че това, което говоря, те не са празни приказки. Това аз съм го преживяла, аз съм го научила, аз мога да науча и вас. Това не е ядрена физика, това не е мозъчна хирургия, това се учи. Руми е енергия, прекрасна Руми. Надявам се да го прочете. Добре, дайте да видим Васи дали ще се включи. Не се включи Васи. Напишете ми кой още иска да се включи, защото много дълъг стана лайфа. Влизайте в Телеграм групата, там ще ви правят такива разбори, защото вижте колко е силна енергията. Вижте как само с няколко фрази може да промени живота на хората. Може и пари от това да изкарвате, и това е законно, и това е правилно. Кой иска да се включи, пуснете тук молба да ви включа, защото аз не мога да го направя, ако вие нямате заявка. Тук на заявка пуснете. Кой иска да се включи на живо? Използвайте момента, защото аз не правя много такива разбори лични. Една консултация при мен е 1000 лева. Както виждате, аз мога да ви кажа с една дума, с едно изречение, веднага точно натискам на човека какво му е. Просто аз съм първо много образован човек, второ аз съм човек, който е с екстрасензорика. Така че нашите предци не са имали стоя. Така, я да видим сега. Приемане на Диана, добавяне. Така. Айде, Диана, напиши, че искаш да се включиш. Супер е метаморфоза. Купете си го метаморфоза. Няма да съжалите за момент. В момента още 10 фрази ще добавя и ще станат общо 50 фрази. Ще ги имате за половин година и всичко ще преработите. Здравей, прекрасна, как си? Здравей, Стояна. Добре съм, благодаря. Да, какъв е твой въпрос? Или искаш да споделиш нещо с нас? Как си се променила? Ами, аз всъщност за това време, откакто съм в VIP клуба, макар че не се изявявам особено там, си намерих това, което искам да правя. Браво! И оказа, че е нещо, което съм правила преди години или съм опитала да направя, но тотално го бях забравила. И сега съм щастлива, че се връщам към него, обаче имам такива спънки. Точно виждам, да, имаш само саботажи, веднага вътрешния критик, това е мама, нали? Да. Много ми се ще да кажа. Не, обаче направо и чух гласа. По принцип е почти същото като дамата преди мен. Аз съм, как да кажа, обаче в разкрачена позиция. Направила съм някакви стъпки в това, което искам да правя. Обаче не ги довършвам. Да. И така си се мотая от 2 месеца. И едната добре част от това е наистина свързана с изява в социалните мрежи, но аз, макар че съм си разписала, нали, план и така нататък, и по 9 дето, всичко как, нали, искам да се случи до рождения ми ден другата година, аз просто сега, примерно, като си взема телефона и тръгна да правя клипче, и вместо това почвам да си върта ТикТока, да видя другите. Каква е мисълта, която те спира? Какво е съпротивлението? Кажи ми. Че съм много грозна и много некомпетентна. Добре. Това чии мисли са, чии изказвания са? Това всъщност си лично мое. А кой те критикувал като дете? Виж какво, ти не можеш да го изградиш това мнение за себе си самостоятелно. Ти си го видяла от авторитет в твоя живот, разбираш ли? И аз това съм си го мислила, но реално вкъщи никой никога не ми е казал, че съм грозна. Добре, може да не е вкъщи, може да е авторитет в училище. Може да е баба, може да е дядо, може да е първата любов, разбираш ли?
Имам спомен за една какичка, когато съм между първи и трети клас, която ми се присмя на улицата за нещо. И ми направи такова впечатление, че още помна самата случка. Но... Иначе, добре. Всъщност... добре, добре. Да. Това е първия случай, в който си спомняш това, което чувстваш ти, да се е проявило, така ли? Да. Добре. Сега ще те помоля да си затвориш очи и да си представиш, че си малко преди да се случи тази случка с тази какичка. Ти си едно безгрижно дете, което ходиш по улицата, нали така? Да. И искам сега в момента да отидеш голямата ти, която вече си постигнала нещо, която се самоизявяваш, и да хванеш за ръчичката себе си като малка, като малко момиченце. Да. И искам да кажеш на твоето малко момиченце: аз те виждам, аз те приемам и аз те обичам. Аз те приемам. Кажи го: аз те обичам. Аз виждам колко ти е трудно. Точно това е случая, който трябва да отработиме. Разбираш ли? Дори да има сълзи, пусни ги. Пусни ги. Аз те обичам. Как ти ви казваха като малка? Диди. Диди, виждам те, моето момиче. Обичам те. Ти си най-важното нещо за мене. Кажи го на това малко момиченце. И си много красива, Диди. Няма значение. След малко ще срещнем една какичка. Няма значение какво ще ти кажа. Аз искам да помниш от мене. Аз съм голямата Диди. Че аз те обичам. Аз те виждам. И ти си най-важното нещо, скъпа Диди, в моя живот. Не си спирай сълзите и дишай. Дишай. Кажи го на детето. Диди. Аз обичам те, скъпо мое малко момиченце. Обичам те, скъпо мое малко момиченце. Искам да знаеш, че си много красива. Казвам ти глас голямата Диди. И сега, когато мине тази какичка и ти кажа тези лоши неща, изобщо не обръщай внимание. Знаеш ли защо? Защото аз съм голяма и аз знам колко много ти ще постигнеш. Ти си красива, ти си силна. И каквото и да ти се случи в този живот, аз винаги ще бъда до теб и ще те обичам. Кажи го с твои думи. Какво иска това да чуе малкото дете? Дишай дълбоко, плачи, не си спирай сълзите. Това е много силна психотерапия в момента. Искам да дишаш дълбоко, да не се спираш, защото това е момента на болка, който ти диктува цял живот какво ще се случва на тебе. Разбираш ли ме? Диди, момиче, ти си много красива и аз знам, че ще постигнеш много в този живот. И че ще ти се случат само прекрасни неща от тук нататък. Така че не обръщай внимание на другите какво говорят за теб. Знай, че ти си прекрасна. Невероятно. Имаш право на всичко най-хубаво в живота. И аз винаги ще те обичам. Гушни малкото момиченце, дай му любов от твоето сърце. Прати на малката Диди, поиди на любов. Тя никога не е получавала толкова много любов, колкото ти можеш да й дадеш. Разбираш ли? Диди, много те обичам и винаги ще те обичам. Кажи, ти заслужаваш. Ти ще имаш прекрасен живот. Аз винаги ще бъда до теб. И знаеш ли, мое мило дете, каквото и да ти казват другите, най-важно е, че аз имам теб и ти имаш мен. Независимо какво казват другите, най-важното е, че аз имам теб и ти имаш мен. И ние винаги ще бъдем заедно. Служи малката Диди на твоите колене. Нека тя да спре да плаче. Нека за пръв път в живота си може би да се усмихва. Дай каквото иска. Пригърни я силно. Дай флуиди на любов. Пригърни тази малка красива Диди. Нека от твоето сърце към нейното да отидат флуиди на любов. И искам да й кажеш: знаеш ли, Диди, хората не са щастливи.
хората ще ти казват неща, които не се отнасят за теб, те се отнасят за тях. Но най-важното е, че аз винаги ще бъда до теб и ще те обичам. Напълни това малко дете с любов. Просто дай му възможно най-много любов. Знаеш ли, Диди, хората са нещастни. И това, което говоря за те, всъщност теб не те засяга, защото те имат предвид себе си. Ти ще бъдеш много щастлива. И ще постигнеш всичко, което искаш в живота. И искам да знаеш, че винаги ще те обичам и винаги ще съм до теб. Кажи, ние сме една кръв. Ние сме една кръв. Ти си най-важният човек в моя живот. Аз никога няма да те изоставя. Аз никога няма да те изоставя. Обичам те, моя малка Диди. Ти си най-важното нещо в моя живот. Обичам те, моя малка Диди. Ти си най-важното нещо в моя живот. Пригърни я силно, силно. Вижа колко е красива. Вижа колко, как започва да се усмихва. Вижа как започва да цъфти, защото тя има теб. Защото вие винаги ще бъдете заедно и ти си най-важният човек в нейния живот. И сега искам да минеш през тази случка с каката и в момента, в който тази жена започне да говори на малката Диди, искам ти в момента, като възрастна личност, да й кажеш, виж какво моето момиче. Това, че си нещастна в живота, не ти дава право на това прекрасно малко дете да му говориш по този начин и да го бележиш за цял живот. Разбираш, искам да защитиш малката Диди. Представи си го, не е нужно да го коментираш. Да го просто наистина си го. Ако искаш го кажи, но просто го отиграй, представи си го. Това нещо трябва поне 10 пъти да го направиш. Нали, естествено във VIP групата вчера ви дадох много по-силна практика, който иска може да се включи, но е много важно да го отработиш този момент. Разбираш ли? Просто да си представиш как минаваш без емоция, тази какичка ви казва нещо и ти си там, до твоята малка Диди, държиш я за ръка и като възрастен човек и казваш, виж какво, ти нямаш право така да се държиш с това красиво, талантливо малко дете. Тя ще постигне много повече в живота. Виж какво, нямаш никакво право да говориш такива неща, да се държиш по този отвратителен начин с това малко прекрасно момиченце. Тя е много по-красива от теб, много по-умна от теб и със сигурност ще постигне много повече от теб в живота. Аре, чао! Точно така. Искам сега да си представиш как държиш малката Диди и вие тръгвате към прекрасния нов живот. Ти не можеш да прочетеш коментарите, хората ти се възхищават. Всички ти пишат, Диди, ти си уникална, много си красива, много си смела, ти ще успееш, хората те благославят. Разбираш ли, в момента сме 300-400 човека в жив ефир, които те благославят, разбираш ли? Земя тази енергия, защото ти заслужаваш. Ти си много силна личност. Както върви с малката Диди, представи си зад тебе целият ти род. Всички, които са живяли преди теб, а ти си върха на еволюцията. Представи си пред тебе блестящото ново бъдеще. Бъдеще, в което се изявяваш. Бъдеще, в което изглеждаш по най-добрия начин. Бъдеще, в което ти помагаш на хората. Искам сега да кажеш да. Искам да кажеш да на новото бъдеще и да влезеш в него ръка за ръка с прекрасната малка Диди. Можеш ли да го направиш? Да. Искам да кажеш да, аз избирам моето ново бъдеще. Ти си достатъчно смела. Да, аз избирам моето ново бъдеще. Ето виж хората какво казват. Прекрасна и силна си Диди. Скъпи приятели, благословете това прекрасно, силно и красиво момиче. Аз виждам в тебе такава красота, аз виждам в тебе такава сила на характера. Ти си готова да излезеш пред хората и да работиш пред хората, което означава, че си готова да направиш тази трансформация и да помогнеш на другите.
Благодаря. Дишай дълбоко. Дишай дълбоко. Дишай дълбоко. Ето виж какво пишат. Бъди благословена, прекрасна си, супер си, благословена, Диди. Бъди благословена, Диди. Благославям те за щастие. Усещаш ли силната подкрепа на толкова хора, които застават в момента за тебе? Ние видяхме твоята сила. Разбираш ли ме? Да, усещам. Не мога да повярвам какво ми пишат в момента. И защо да не можеш да повярваш? Това е нормално. Всеки би ти го написал, защото ние виждаме в тебе силата ти. Ние виждаме красотата ти. Ти се сещаш за някаква случка от преди 1000 години, която те контролира, Диди. Разбираш ли? Mm-hmm. Виж хората какво ти пишат. Някой пише ли ти нещо негативно в момента? Виж ги какво пишат. Mm-hmm. Те сега аз не мога да ги прочета всичките коментари. Хората виждат в тебе красотата ти, силата ти, аз го виждам също. Ето, плаках със сълзи заедно с тебе. Много си силна, прекрасна си, благословена си, можеш много. Ето, хора, които просто те виждат за една минута. Ще успееш, само напред. Разбираш ли, вземи тая силна енергия. Направи тая практика още няколко пъти. Гледай го това нещо на запис. Аз вярвам в тебе. И искам да ти кажа, че хората, те не търсят да си супер красавица и модел. Разбираш ли? Хората изобщо, те търсят енергия. Твоята енергия е много силна, много чиста. Вярваш ли ми? Напълно. Аз ти го казвам, ти имаш тая енергия. Хората идват по енергия. Хората не идват дори за знанията. Хората не идват заради моделската ти външност. Аз съм 100 кила и при мен е пълно с хора, разбираш ли? Няма такова нещо. Не, аз ти го казвам като човек, сърце към сърце, душа към душа. И искам да повярваш в себе си и да разбереш, че твоята чиста енергия ще привлече правилните хора. На тебе не ти трябват хора, които не са за теб. Ето, прекрасен глас имаш. Виж само за какво става въпрос. Колко сърца хората те обожават. Въпросът е да изградиш сега в себе си. Ти минала ли си констелациите? Не. Добре. Няма значение. Прави тая практика. Mm-hmm. И чакам на тебе във випа да ни споделиш от TikTok едно видео, да го харесаме. Обещаваш ли? Добре. Какво ти е осъзнаването от тая кратка сесия? Ами, осъзнаването ми е... Как да го кажа? Кажи първото, което идва. Ето, първото, виж какво пише Светанка Чулакова, аз съм преживяла подобна ситуация. Виж, хората се припознават в тебе. Аз ти благодаря за това, че имаш силата и смелостта да го споделиш. Виж хората какво пишат. Като тинейджър, разбирам те, Диди, бъди благословена. Ти по този начин им помагаш, чрез твоята ситуация те да отработят тяхната. Ти изглеждаш сладка като дете, виж колко сърца има. Виждаш ли за какво става въпрос? Имаш сила. Какво е главното? Ти осъзнаване, какво си взел от тези 5 минути, в които направихме примерна сесия? Първото, което ми идва, Стояна, е, че осъзнах, че съм прекрасна, да. Но ще трябва да свикна с тази мисъл. Наистина, ще трябва да свикна с тази мисъл. Осъзнавам го, но да. Ще трябва да свикна. И другото, което е, че всъщност... Виж колко сърца ти пращат. За Диди сърца. 1 милион. Че какво другото? Ами, всъщност, че трябва да се изявявам. Да? Защото от малка съм си го представила, без да имам нещо конкретно предвид. Ти си роден лидер. Чакай сега. Ти си роден лидер. Ти може би не го разбираш, обаче ти си роден лидер. Щом твоята душа иска да се изяви, това означава, че мечтата е избрала тебе. Коя си ти, че ще седиш срещу Бога? Е, не мога да седя срещу Бога. Точно. Трябва да се изявиш. Имаш ли ентусиазъм? Разбираш ли какво ти казвам? Ето, да. Бъди благословена, усмихвай се, прекрасна си, гледай, хората не спират да пишат. Разбираш ли? Да. Ти вече си благословена с любовта. Глей сега, тук са ти писали по най 50 човека. Ето, прекрасна е. Виждаш ли какво става? Виждам.
Диди е още по-хубава. Смисъл, виж какво, хората те гледат през очите на любовта, защото самата ти си любов. Не можеш да оставаш една случка от преди 1000 години да ти тълкува на тебе, от тук нататък ще се изявяваш ли, няма се изявяваш. Ти трябва да подкрепиш малката Диди. Трябва да бъдеш най-важният човек в своя живот, нали? Да. А сега осъзнах, че всъщност наистина е така. Преди само съм си го казвала. Не съм го чувствала. Сега е друго. Добре. И те чакам на живите срещи във ВИПа, защото там по-дълбоко работиме. Не искам да се криеш, не искам да се притесняваш и чакаме във ВИПа да ни пуснеш TikTok видеята си. Добре. Имаш ли енергията, имаш всичко, имаш подкрепата, виж колко хора. Ето, прекрасна е, вярвам в тебе. Виж ги тук какво са написали. Ако трябва си ги скриншотни, защото всичко това е за тебе. Разбираш ли ме? Точно това ще направим. Добре. Но ти много благодаря, че беше участник. Много се радвам, че си част от нашата VIP група. Ако имаш възможност, инвестирай в констелациите, защото там го отработваме в дълбочина. Скъпи приятели, това, което правя, е някаква много малка част, демо-версия, нали? Но доколкото мога да помогна на някой, влизайте в VIP групата, там ето ще се запознаете с Диди, малката Диди, голямата Диди. Диди, ще идваш ли сега на партито на 28-ми? Не имам друг ангажимент. А за Коледа? А за Коледа пуснате ли вече промоция? Ще го пусна. Ще го пусна. Добре, бъди благословена. Чакаме да бъдеш активна. Благодаря ви, скъпи приятели, че бяхме заедно. Надявам се Диди да ви е вдъхновила, защото всички имаме такава история. Просто Диди е достатъчно смела да застане пред вас и да го разкаже това всичкото. И я благославяме всичките за успех. Аз знам, че ти можеш и ще се справиш. Прекрасна вечер на всички. До скоро. И ви чакам. Утре започваме констелациите. Не го пропускайте. Това е проекта Променя живота. Прекрасна вечер на всички. Чао, Диди, на тебе. Чао на всички.